Честита нова година на всички! Тъй като фитнесите ще са затворени, сега ще ви покажа тренировката си за крака. Идвайте с мен! Пожелавам на всички успех през тази година. Тренировката се състои от 6 упражнения, ще ги видите по-късно колко серии и повторения трябва да правите. Тъй като доста от нас се обещават много неща на 31-ви и седмица след това вече не ги спазват, намират оправдания. В случая може да намерите оправдание, че фитнесът е затворен или навън е студено, но нищо не ви спира да тренирате в домашни условия. Затова реших, че е полезно да качвам тренировките си освен в TikTok, тук в YouTube. Така че, ако ви помагат, пишете в коментарите какво искате да снимам като тренировка. Било то за гърди, гръб. Имам дъмбели, имам и кетобел, както виждате, тренирам с него. Мога да направя и сластици. Каквото ви помага най-много, съдейки по коментарите, това ще снимам. Но действайте тази година. Не намирайте отново оправдания, както всяка година, защото влизате в кръг, в който само говорите и нищо не вършите, а това е много опасно. Или от понеделник. Не чакайте понеделник, сега е точният момент. Трябва да започнете сега. Станете, направете 2 лицеви опори. Пак са достатъчни, не е нужно да правите нито колкото серии пиша аз или някой друг ви казва. Всеки започва от даден старт. Но най-трудното е да започнете, да спрете, да си обещавате и никога да не спазвате обещанията. Просто започнете. Това е тренировката. Ако имате някакви въпроси, пишете ги в коментарите, ще отговоря на всички. Успех през тази година и започнете още сега. Не чакайте точния момент, защото той може да не дойде и така никога няма да започнете. До следващото видео!